Така, аз много обичам да си ходя ето така като клошар с чехли и с чорап. И въобще не ме интересува вашето мнение, но на какво попаднах днес? Една леличка, чието корем върви 3 минути пред нея, облякана е от пандата, не че има някакво значение, но отбелязвам гледката цялостната. Тя стоеше и дори без да се прикрива, гледаше моите чехли с чорапи и умираше от смях. Аз дори не можах да взема решение, защото дори гола да съм тръгнала, това е мое право и аз мога да ходя как си искам. Хората е проблема. На мен си е много удобно с тия чехли, с тия чорапи, че съм си много топ. Аз отдавна седя и ви говоря, че жените съвсем сте се забравили. В случая на въпросната тиктокърка някой и се подиграва, а тя гордо заявява как това да ходила гола по улицата било нейното право. Да, в хората е проблемът, но конкретно е в теб и честно казано никой не го интересува как ти е удобно да ходиш. На вас жените ви е удобно някой все да ви плаща сметката, когато нещо сте окепазили или пък сте гладни. Удобно ви е и вие никога да нямате вина, въпреки че съзнателно подвеждате мъжете. Наясно сте и защо го правите, защото вярвате, че никой после няма да ви иска сметка. В случая добрият пример е конкретно ти да бъдеш давана за лош пример, а не обратното. Голямата крачка и скок напред в обществото не би била, ако всички останали започнат да ви казват право в лицето за какво сте се объркали. Поредното доказателство, че жените сте си изгубили акъла. Ами не можете да си ходите както искате всъщност. Тук изглежда масово сте се объркали. Никой не ви е длъжен да ви търпи издевателствата, голотиите, претенциите, лошотията или пък опростачаването. В общество, където такива неща са ваша привилегия, има нещо дълбоко сбъркано. Толкова е просто.